80 жертви при пожар в 27-етажен блок в Лондон. Огънят изпепелява сградата за минути. Изолацията гори. У нас опасни ли са високите сгради, които се санират с помощта на държавата? Каква топлоизолация се влага в фасадите им? Лесно запалима ли е тя? Сезона на санирането започва специалното издание на BTV Репортерите. С мен Теодора Трифонова. Топлоизолационните материали са от различни противопожарни класове. Класа 1 и А2 са негорими и не разпространяват пламъци при пожар. Такава е каменната минерална вата, например. Клас Б са трудно горими и не поддържат горенето. Класовете D, E и F доказано горят. Законът позволява в сгради над 28 метра или над 10 етажа да се поставят материали от класовете А, Б и С. Тази нормативна база, която позволява да се влагат материали, които имат клас, да кажем, трудно горими, а не негорими. И това да изкушава някои от участниците на пазара да си извадят някакви сертификати, които един материал, който по никакъв начин не може да бъде деклариран като негорим, да го декларираме поне като трудно горим, така че да го вкараме в тези обекти. При високите сгради евакуацията на хората е по-трудна. Затова е важно фасадите да са изолирани с огнеустойчиви материали. Това е необходимо и защото пожарникарските стълби достигат до 28 метра височина. Така, например, в лондонската Гренфел Тауър пожарникарите не успяват да стигнат до последните етажи и хората умират. При по-голяма височина това вече е невъзможно и всичко това, което е над тая височина, е всъщност оставено да гори като факел, както стана и в Лондон. Към момента 40 високи блока са санирани от началото на Националната програма за енергийна ефективност. Реновирането им ни е струвало близо 50 милиона лева. Наша проверка показа, че в 90% от тези сгради е използван EPS, по-познат ни като стиропор. Като в 2/3 от тези блокове е поставен материал на две румънски фирми. Според експлоатационните декларации, които изискахме по достъп до обществена информация от общините, се оказва, че тези материали са основно от клас B и C, т.е. горят трудно. Взехме материали от високи блокове, в които сега се поставя топлоизолация от тези фирми и ги подложихме на тест. Според професор Назърски, стиропорът гори и има най-ниските противопожарни качества. Това е горе-долу, образно казано, да си говорим с вас, че бензинът е негорим материал. Ето и как реагира на огън каменната минерална вата, която е с най-високи противопожарни показатели. Нито има горене, нито има газова фаза, нито има течна фаза. От документите става ясно още, че само до преди година и двете румънски фирми декларират, че техните продукти от стиропор са трудно горими клас Б. Това буди съмнение у Асоциацията за изолации, която още тогава подава сигнал към техническия надзор. Те изследват партиди от румънския EPS в независима италианска лаборатория. Резултатът – сериозни отклонения в класа по реакция на огън от декларираните от фирмите. Една от пробите се оказва с по-ниски противопожарни качества, отколкото допуска законът. И за двете партиди от продуктите на двамата производители е констатирано, че не покриват декларираният от тях клас по реакция на огън Б. Ако е вярно, има издадени неверни документи с неверно съдържание. Тоест, при продължение на цялата 2016 година, няколко фирми са продавали на нашия пазар и са предоставили за влагане при високи сгради материал, който е с нереални качества. И това е доказано. Материалът, който не е покрил законовите изисквания, е използван в три блока в страната.
В други 17 жилищни сгради е вложен стиропорът с занижени пожаробезопасни качества, неотговарящи на декларираните от производителя. Мнението на пожарната. В тези сгради изискванията са спазени, като са сложени противопожарни ивици от негорим материал. Те в голяма степен гарантират, че при възникване на пожар той няма да се разпространи на голяма площ и няма да обхване цялата сграда. Те ще задържат за определен интервал от време и за това ние... За колко време? От порядка на 15 минути могат да задържат. Експеримент, направен в Хърватия, показва как гори стереопорът с поставени ивици от негорим материал и как се отразява огънят на панели от най-високия клас огнеустойчива топлоизолация. Според регионалното министерство, само двете румънски фирми предлагат стиропор като трудно горим на нашия пазар. От едната фирма отговориха, че материалите им са изпитвани в нотифицирана лаборатория и имат всички разрешителни от румънските власти. Тяхната проба е взета от този блок в Карлово. Хората, които живеят в сградата, са доволни. Тази зима са дигна температурата, градусите, така икономисахме малко. Общо 4 високи блока в града са изолирани с един и същи стиропор на румънската фирма. Нямам основание до момента за притеснение, тъй като всичко е минало по необходимите контролни институции, те са произнесли. Според вас всичко е изрядно? Ма то е ясно, документите са пред вас. В друг 15-етажен блок в Карлово в момента се полага същата топлоизолация, но с нов по-нисък клас по реакция на огън. Класът на реакция на огън на продуктите EPS, които произвеждаме за българския пазар, е C. Това създава от всички впечатлението, че ние тук си играем на някакви такива конюнктурни декларации, които дават в зависимост от това какво в момента е актуално, клас B, пък след това клас C, пък накрая контролният огън казва клас D. Другата фирма, чийто материал е дал по-лош резултат, де в италианската лаборатория отрича резултатите от тестовете. Според докладите за определяне на класа на реакция на огън, разработени от Министерството на вътрешните работи на Румъния до 16 юни тази година, нашите продукти EPS 80+ имат клас на реакция на огън B. Отиваме в Бургас, където е взета пробата. Строителят твърди, че е заменил топлоизолацията с друга – пак на същата фирма, но отговаряща на изискванията. Цената водеща ли е в случая? Не, не. Съвсем не е водеща. А кое? Ми, в случая е качеството. Изпълнено е с, дето така, с майстор лък. Мисля, че нещата са както трябва да бъдат и честно казано нямам притеснение. До края на годината в Бургас трябва да са санирани още няколко високи блока. Топлоизолацията им отново ще е от стиропор и отново от същата фирма. Какво е водещото да се избере предимно една и съща фирма? Ами предполагам това, че удовлетворява нормативните изисквания и съответно може да бъде достъпна на цената, която са оферирали като изпълнение на продукта. Ето как изглежда картината на санирането на високи блокове в страната. В 31 е поставен стиропор от двата румънски производителя и повече от 2/3 от сградите. Само 4 са блоковете, които имат топлоизолация с най-висок клас на огнеустойчивост. Водили сме разговори с Национална служба пожарна и аварийна безопасност и тяхното становище е, че щом има сертификат, значи материала е окей. Контрола смятам, че е на високо ниво и специално всички сгради, които са по Националната програма за енергийна ефективност, за тях контрола е много сериозен. Преди няколко години в Унгария също имат съмнения в топлоизолацията на румънския производител. След наше запитване към контрола по качеството на строителството в Унгария, отговориха, че след скандала румънската фирма пресертифицира материалите си в по-нисък клас на огнеустойчивост. В Унгария за високите сгради използваме топлоизолационни материали, само и единствено от негорими материали. Законът не позволява да използваме EPS в тези блокове. Ако английските изисквания бяха като нашите, пожар като този в Гренфел Тауър никога не би се случил. Тези атаки бяха насочени както към пазара на Румъния, така и на Унгария. Отскоро и във вашата страна. Оказва се, че стиропорът на тази фирма съдържа опасен материал –
който би забавил разпространението на огъня. Той е забранен в Европейския съюз, а от август фирмата изобщо прекратява влагането му. Разговаряме за това вещество с британски експерт по пожаробезопасност в Великобритания. Според мен проблемът е, че все още има държави, които позволяват във високите сгради да се слага EPS, както е във вашата страна. Със сигурност това е опасно, защото това са продукти, които горят, въпреки че на сградите поставяте противопожарни пояси. Това означава ли, че тези блокове в момента са санирани и с някакво опасно вещество? Ние специално по отношение на продуктите, предоставени от тази фирма, смятаме да предприемем всичко възможно, за да се установи колко от тях отговарят и на какви изисквания. С материалите на румънската фирма се санират десетки блокове в цялата страна, като тази 18-етажна сграда във Варна, където живеят 300 души. Санирането изтрува на държавата близо 1 300 000 лева. Изпълнителят е избран след обществена поръчка на база цена и не само. Когато строителя каже да, този материал отговаря, ето и документи, лаборатория, ние го приемаме. Според търговци, цената на този EPS на пазара е около 7 лева на квадрат при дебелина от 10 см, а за материали от най-висок клас по реакция на огън тя е двойна. Разликата за блок като този във Варна е близо 20 000 лева. Това е цифра, която е някъде от порядъка на 0,1-0,2%. Абсолютно смешна цифра. Естествено, че се прави за да се пестят пари. Референтната стойност, по която се участва в обществените поръчки, за високите сгради е завишена. Регионалното министерство няколко пъти намали средствата за високите сгради. Сега държавата плаща по 140 лева на саниран квадратен метър. EPS, който има сертификат за клас на реакция на огън B или C, плюс ивици от каменна вата, е по-икономически изгорен, отколкото каменната вата. След като в Перник е възможно да се изпълни една сграда на 28 метра с минерална вата, която се твърди, че е най-сложният материал за изпълнение и най-скъпия материал, значи очевидно не е невъзможно да се изпълнява и в рамките на референтните стойности, които в момента са заложени по програмата. Нашата проверка по документи показа още, че в Благоевград, Кюстендил и Асеновград има високи блокове, които са санирани с най-низкия клас стиропор. Въпреки сложените ивици от негорим материал, тези блокове са санирани в разрез с закона. От общините обясняват, че сградите са първите високи санирани по програмата, когато изискванията за материалите са били други. Същия продукт е пресертифициран, където ясно и конкретно е посочено, може да проверите и при производителя, че негова клас по реакция на огън е С. Експертите не отричат използването на стиропор за топлоизолация. Той е безпроблемен при сгради под 10 етажа. Много често се прави компромис с материалите. Защо? Заради печалбата. Фил Бари работи по причините за пожара в Гренфилд Тауър в Лондон, в който десетки загубиха живота си. Огънят обхваща 27-етажната сграда за час. Разследването показва, че причината за трагедията е опасна топлоизолация, която е била декларирана като трудно горима. В Лондон също се оказа, че материалите горят, а в сертификатите е описано, че отговарят на изискванията. След пожара започнаха промени в законодателството на повечето държави от Европейския съюз, с цел да се затегнат противопожарните изисквания към високите сгради. И към момента в много от тях се използват само негорими материали. Законът у нас позволява във високите сгради да се използват топлоизолационни материали с по-ниски противопожарни изисквания. Това създава ли опасност? Ами създава, разбира, че създава. Как мислите вие, че страни като Хърватия, като Сърбия, като Словения, като Германия са отишли към клас А1, а ние сме на клас Б и С? Да очакваме, че може да има законодателни промени? В случай, че се прецени, да. За проблемите с румънските производители регионалното министерство вече е уведомило Европейската комисия.
Министерството твърди, че ще вземе мерки, за да осигури безопасността на хората от тези сгради, като постави допълнителна мазилка. Възможно ли е да се стигне до преопаковане на сградата и смяна на топлоизолацията? Ако това е необходимо и не може по никакъв друг начин да се гарантира безопасността на хората, в крайна сметка това е единственото възможно решение. Румънските власти вече проверяват фирмите-производители със съмнителни топлоизолации. У нас също тъкат проверки на високите сгради по програмата. Сега на ход е регионалното министерство, което предстои да се произнесе. Трябва ли вече санирани блокове да се преправят?